Здравейте, приятели, аз съм Първи Александър. Също покажа как да работи с Fraps. Значи, че тук теглите с Fraps от замуната. Новата версия 3.5.9. Тук тези всички махате. Ако си искате да снимате на текстопа или ако правите към тази, или след това тикче. Изцяло отгоре в късото. Тук си избирате къде да ви запаметяват мисля, че тук е за специалното на пиповете. Така с FDV снимате, ако може да направите с всичко на full size, точно това, ако начинате half size, самото разваля качеството. Тук нищо не парите, тук само се нагласите откъде от коя страна да ви е фпс-то, където стои, дали е ляво, дясно и в тези посоки, може и по средата. И мисля, че може да се виждаше. С Record Win, ако с Windows 7 е стерео, ако с XP или вижте, мисля, че за Multi-Channel. Тук сте с този микрофон, къвто се не знам, тук с тъчскринът си справите на ефективите, ако искате да снимате и тук слагайте на това, не знам кой това кръгче и това е. Просто и лесно. Тук като правите на 29.97, няма значение ако ще на 60, то пак да го прави. Така че няма проблеми да 29.97. Надявам се да съм ви помогнал и до следващия път.